Спецоперацията срещу купуването на гласове във Врачанско започна още в 6 сутринта. В село Мраморен, където има няколко магазина, хората често пазаруват на вересия заради ниските доходи. Жителите на селото споделиха, че не са чували някой да купува гласове, но са убедени, че това е възможно. Ние не сме чули, ама моли да па да нема. Няма начин да нема. Това на всеки е било всека година. И си е пак така. А кой да дал, кой да взима, всеки се крие. Така че... Дига ли се цената или... Расте цената, расте. Расте? Може, лани беше 50, сега ти 80, 100 отива вече, не може. Всичко я го, хлеба расте, всичко расте. Кой ще вземе тия 50 лева? И после 4 години смучаш пръст, нищо друго не правиш. Не съм чул, аз действително с вчера дойдох, съм прибрах от чужбина. Заради изборите ли? Не, просто съм прибрах. Вдига ли се таксата? Разбрахме, че вече нали, заради инфлацията явно и таксата се дига. Да, 200 лева всеки ще се излъже. Т.е. 100 лева не можеш да си купиш нищо, па с... Сигурно ще има нещо за дигане на таксата. Не ми се върва, не. А, да бе, тия партии... Сега тук от 2-3 години няма закон нещо. И миналия път, аз въобще не съм. Никога не знам. Винаги е правено и ще продължи да се прави. Това не може да се спре. То не е само в България. Аз според мен няма гласувам за никой. Не, не съм доволен. 500 лева пенсия. Ще даваме на Украина помощ, ще даваме на Виетнам, на всички. А за нас е бъркаме каси извинение. Ни дърва, нищо нямаме помощ. 500 лева пенсия. Тока ми е 200 лева сега. За кого да гласуваме? За едни идути. Аз са идути. 300 партии ще ми правят. И за кого са тия партии? Харчат парите. Харчат се. Чакай да ми... Спецоперацията се проведе на територията на цялата област Враца. Множество мобилни екипи работят от всички районни управления, като имаме и допълнителни сили от главна дирекция жандармерия. Общо 7 екипа на зонално жандармерийско управление Монтана. Като цяло такива операции се провеждат почти ежедневно от началото на предизборната кампания и ще продължат до приключването на втори тур на изборите. Основно се работи по сигнали придобити по оперативен ред от служителите на криминална полиция. Едновременно с акцията за купуване на гласове се проведе и спецоперация за противодействие на незаконния мигрантски натиск, каналджийство и трафик на хора. Да гладува народа и може да купи нищо. Е, от 10 лева, една тия тега, 10 лева отидува.